Оспорван матч се получи днес тук на стадион Васил Левски. Хареса ли ви това, което видяхте? Това може да каже старши треньора, дали му е харесало. Аз изразявам лично си мнение, че един човек в черно, или не един, а те са петима, опорочиха днеска матч. Мисля, че ние ще подадеме жалба. Обмисляме да подадеме жалба срещу съдейството. Дали ще има някакъв ефект, това вече е друг въпрос. Въпросът е, че много слабо съдейство. Според вас червения картон и дуспата са решили матча? Ами, то не бех само тези осъждания. То може би още от началните минути се видява, че има една тенденция, която да се свири срещу отбора на Локомотив. Не оправдавам играчите на Локомотив, не оправдавам Муса за червения картон, но когато един съдия започне да свири по този начин, мисля, че всеки един футболист би се изнервил и аз като бивш мога да кажа, че това нещо наистина не влияе добре на всички играчи. Как смятате, в полза на Слави ли беше съдейството в ущърб на вашия отбор или пък в полза на третия отбор? Ами, по принцип има си и такава комисия, която нали, гледа матча, грешките и естествено надявам се да има и наказание, защото ако няма наказание, съдиите ще продължават да свират така, което на мен не ми се нрави. Не искам да гледам българския футбол, да се случват такива неща. Предстои скоро матч на България срещу Холандия на 25-ти. Какво смятате за тази среща? Какви са вашите очаквания? Ами естествено добра игра и победа. Аз съм оптимист, вярвам в националния отбор, така че какво друго? Аз винаги съм желал победа, аз съм максималист, така че друго освен победа, нали, не е успех. Говорихте за наказания на съдиите. Мислите ли, че по този начин могат да се отстранят тези грешки? Ами, защото много често те са наказвани, а пак си говорим за проблеми след мачовете. Ами всички хора могат да видят на телевизора съдиите как свират. Аз по принцип не обичам да говоря срещу съдиите и против съдиите, защото те са хора, те също грешат. Но когато има една тенденция да грешат, явно не се получава. Така че някакви мерки трябва да се вземат. Естествено, че ние не можем да фърнем вината за всичко на съдиите. Те са хора, те грешат. Но когато се греши целенасочено в една посока, значи не е редно. Трябва да се вземат някакви мерки. А какви мерки се вземат? Има си комисии, които нали, ще гледат мача, ще преценяват грешките и ще вземат решение. Смятате ли, че е грешка привличането на толкова много чужденци в паузата? Защото треньорът Александър Димитров каза, че им липсва сработеност. Смятате ли, че това е грешка, която допусна? Значи аз спортно-техническите работи няма да ги коментирам. Имам си треньора за тази работа, за който ги коментира. Аз ще коментирам друго, което е станало извън терена, но не е това, което е станало на терена. Защото си има старши треньор и той единствено има право да коментира.